На мен ми е прясно. Врата е ужасно място. Да. Врата и ребрата са най-ужасните места на света. Кое беше по-гадно? Ребрата. Ребрата се Бях още по-гадно. по-гадно. Бях по-гадни, да. В ребрата повече от врата, така? Да, ребрата повече от врата. Значи има все още какво да изпитам. По-гадни бяха със сигурност. Сега врата, мога да кажа, че колко време се татуирахме? 6-7 часа. Имаше ли толкова? Общо да. Да. Общо да. Общо 8, 6-7 часа, да. Издържах ги, гърчих се като кучето. Тук беше най-гадната зона. Да, може пак тук да го сложим. Тук беше най-гадната зона. Също Срата ли? Да, на ключицата също беше ужасно. Да. Вече тук беше най-безболезнено. Ето тук. И като цяло другите места, където вече е мината татуировката, наистина много болеше. Да. Изключително неприятна, така че хората, които ще си татуират врата ти първа, трябва да знаят, че трябва да са много сериозни, трябва да са много стабилни, защото не е за всеки. Не е за всеки. Но с техниките, които ще ви кажем по-нататък в клипа, всеки ще може да издържи татуировка дори на най-болезненото място. Точно така. Ти къде имаш по-болезнено и къде според теб е най-болезненото? Ами аз, както и миналия път бях казал, мисля, че се открих слабото място, въпреки че врата, както каза, наистина е много ужасна зона и си боли яката, но мисля, че по-слабо място ми е кръка, отколкото другите зони, където съм се татуирал. Правилно ръцете също съм имал доста кофти моменти, нали, хората някои казват ръцете не болят, така. Обаче съм имал много тежки сесии там. Врата също, те хората са го виждали целият процес. 2 клипа имаме по темата, така че видяхте колко е болезнено. Почти всеки ме пита колко много боли на врата, защото вижда тук целият татус на главата и така нататък. Но честно казано, кръка сякаш ми преобърна представите, защото кръка хем сесията не беше толкова дълга, колкото другите сесии, хем се болеше наистина зверски. Естествено, както за врата, така и за кръка ми, има и си други фактори, които вероятно допринасят за болката. Сега, примерно, ребрата са ти от друг татуист, вратът ти е от мен. Също така и аз по същия начин, кръка ми е от друг татуист. Също така, може би не бях много добре отпочинал като тяло. Има много фактори, които такова, но като наблюдение наистина съм усетил, че кръка ми е много слабо място. Когато да съм се татуирал кръка, винаги е било доста болезнено, но с изключение на вчера, където си правих един надпис и не усетих нищо, но това също е фактор, колко всъщност е голяма татуировка. Колко е голяма, да. Това ти е ахилесовата пета. Да, това, което се замислях за теб, че въпреки факторите явно просто на зони боли различно, защото тук имаш същото черно като тук, а тук каза, че ти е най-болезнената зона, а тук каза, че ще е било окей. Не, беше окей. Да. Много зависи от зоната. А дори горе е по-черно. Да, по-черно е. От техниката на татуиста, наистина това е много важно, нали, как забърсва той, как работи, каква е техниката на татуировката. Това са много важни неща, които хората трябва да ги имат на предвид и ако очакват, че ще отидат на татуировка на врата, на ръката или на което и да е място, татуировка, която е цветна, плътна, голяма, също масивна, че няма да ги боли, със сигурност няма да е така, даже където и да е ще се боли. Точно, да. Нали Много пъти се подценява. Според зоната, татуировката е тежка, но зоната се подценява. Тя ръката няма да ме боли. И много често аз по-ще кажа, имам случаи, където хората просто се отказват. Отказват се да. на ръката, но явно какво първо е важно? Самата татуировка и техниката и татуиста, или? Ще преминем, ако искаш по-нататък към тези фактори. Да кажем ние къде имаме татуировки и къде най-боляво, къде не. Да, къде е болял. Аз мога да кажа, имам по ръцете, нищо не съм усещал там. Само ето тук горе беше най-гадно, горе където отива към предмишницата, към рамото, да, там е гадно. Също тук на сгъвката не мога да кажа, че имам някакви спомени за голяма болка. Накрая може би просто беше вече неприятно, но не е нещо, кое знае какво. Със сигурност, защото и според мен като цяло татуировка под 4 часа не е татуировка. Аз съм го казвал други пъти, мисля, че. Така че да, имам аз на ръцете, на ребрата, на врата и май това. И на краката имам, ама те не са татуировки това. Имам два надписа. Това не са татуировки. Вчера се базикахме така с Васко. Кой му беше казал? Не. Вика, те твоите не са татуировки.
Да. Защото те са и такивата, нали? Това не е татуировка. Татуировка е всичко над 4 часа. То преди това... Като го каза това, ми светна в главата последната сесия на крака, как от първия до петия час си болеш от вратите. Има го и това. Разбирам те. И това го има, да. Аз просто го казвам, нали? Да. За общо... Но наистина, аз съм съгласен, защото с гъвката ми, ето тази татуировка, също беше 4 часа. Тегаво място, наистина болеше, но някак си бързо мина. 3-4 часа, готов си, не е кой знае какво. Вече от друга страна на ръката имам татуировка 8-9 часа, 10 сме стигали сесия и тогава, колкото и да е добре място, просто си е вече гърч. Да, да разкажи за другите зони. На ръце ти каза, че не са те болели, на краката, никъде. Ребрата, врата, това са най-кофтите. Ребрата и врата. Ребрата просто на мен ми беше ужасно. Сега това просто беше най-гадното място на света. Мърдах, треперих, усложнявах работата на татуиста. Между другото, като са мърдати, като шавати, като охкати, това също много утежнява работа на татуиста. Прави го по-зле. Също и ти в мозъка си... Също и вашата. Да, също и ти в мозъка си, нали, затвърждаваш се това, че те боли. И аз бях 3 часа си правих татуировката на ребрата и тогава вече викам, не, абсурд. Приключвам, 3 часа си направих татуировката тогава, не издържах, между другото. И след това просто приключихме, отидах втория път с крем, станах изкуствена кожа и това беше и ми я довършиха. Но това е за крема ще го засегнем като тема. Миналия път мисля, че точно за тази тема говорихме. Говорихме много. Да. Много говорихме. Да. Ще го засегнем всъщност дали кремовете помагат трябва или да не. се слагат, да. Добре, относно моите татуировки, сходно мнение имам за ръцете, въпреки че моите ръце са малко екстремни. Тая ръка съм я правил 2 дена подред с двама татуиста едновременно. И там си беше интересно, защото то си е двойна работата и болката Искам да го пробвам. Болката също на места. Да го пробвам. Искаш да го пробваш върху себе си? Това е като тройките. Искаш просто да го изпиташ, разбираш? Чувстваш се на геймбек, Искаш да го изпиташ. Само, че ти си жертвата. Да. Ами да, интересно. Интересно е, като неща, които мога да кажа за хората, които им предстои нещо такова. До някъде не е толкова страшно, колкото си мислите. В смисъл, винаги хората го свързват, това ще ме боли двойно повече, отколкото по принцип като имам татуировка. Не е точно така, даже на много моменти, ако, примерно, понеже единия ме работеше долу, другия горе, и когато заболи при единия повече, долния спирам да го усещам, сега да го игнорирам. Фокусираш се повече на втората болка. И готиното е, че за 2 дена виждаш супер много голямо пространство направено и в смисъл работата върви двойно по-бързо, когато двамата работят едновременно. Това е голям плюс, което също може да имате предвид. Тройките не са толкова зли. Да, тройките не са толкова зли като цяло, но сега пък наскоро имахме един случай, не беше много добре. И така. Да, ръцете пък, другата ръка имах, както казах и преди това, доста дълги сесии, които пак отежниха процеса. Татуиста работеше доста хард, наистина много хард, доста изкарани игли, доста натиск. Това си му е така неговия начин за нещата. Марка. Неговия начин за нещата. Много кръв, много... тегло положение и пак си болеше, но цялостно като зона, само като ги имаме предвид, не са нищо особено ако не правите някакви екстремни неща, като тройки и двойни сесии. И така, врата, както се вижда в клиповете, тегаво си е, главата също. Главата интересното е, че по време на работа е по-гадно, после спираш да усещаш, защото някак си тук... Много мъртво място. Много мъртво, да. Няма то череп, то е череп. Да. После не го усещаш. Мисля, расте ти косата, забравяш, че имаш татуировка, после сърби малко само. Докато врата, правиш си го, по време на работа сякаш не е толкова кофти, колкото следващите 3-4 дни на мен е отвратително. Схванат си, не можеш да се мръднеш, особено докато не са обели да се отпусне кожата. Между другото имам чувство, че хората могат да го разберат по кожата си. Като е разтеглива,
Там е много гадно, Да. много боли, колкото по-чувствителна е. Такива места като сгъвки са много чувствителни. Да. Като врата ти е много чувствителна. Много разтегива. чувствителен. А Аз пък, давам сравнение на хората, примерно котката отраска по врата, да имаш дръскотина по врата. Да. Много е неприятно чувство и боли и след това боли. Да. И това е същото, примерно, защото казваш, нали, раздразваме го първо, минаваме един път, после се връщаме на същото място. Същото е, сега да се надрам много и е да се гадно. върнеш, Много е гадно. да се Много е дереш пак. И така се Много е получава, да. Много е гадно. Има някаква такава връзка, докато пък сега по-третирани зони, като тук, където ще се удариш нещо, ще се отраскаш. Да. Няма какво На клипа, който го снимахме ние в основния канал, не си ли, че нали, видях се няколко кадъра как ма боли. Но мисля, че да, не го сложихме много. Вътъж на Но мен също коментираха болеше, някои. много болеше. Да, коментираха няколко човека така, налично, Да. че доста дигал краката. О, Се много го това. много се гърчих. И това са тези места, на които може да се гърчите. Вратовете, ребрата, корема предполагам, може би на тези сгъвки долу. Къде другаде? На ключицата много неприятно, на гърба сигурно, не знам. Хората май Смесени мнения. Смесени мнения са. Но може би това са най-болезнените места. Даже ако искате просто по-кратко обяснение, в основния канал пак имаме такъв клип, в който от 1 до 10 буквално всяка една част от тялото я цъкаме. Погледнато, да. Сега едва ли ще имаме време всяка една част да кажем сега ръката 6, врата 3, 10, нали? Не, това може Няма да се гледате, смисъл. просто по лично наблюдение и наистина искрено мнение може да ви кажем тук. Че да, други места, както казах, кръка просто го чувствам като слабо място, защото много хора татуирам ги вътрешно бедро и задно бедро и сгъвки работи, няма толкова проблем.